здравейте на всички, аз съм Деки, това е другия блок епизод 3, продължавам с епизод 2. Събираме ни поръчките, за да си купим оръжие за трета година. А да оръжие да мога да година. Ще ми трябва много оръжие. Сигурно. И това ми песня. И да го не слушвам патрони, да не се може. Може да го пресеса от тук. Не направи се го да ме прави. Така. Ела тук е лайно. Ела тук е лайно. Ела тук е. Ела тук е лайно. Ела тук е лайно. Ела тук е лайно. Умри е лайно. Умри е гониш. Елате ви всички нови желаници. Бубагъм. Умри е лайно. Умри е. Умри е. Умри е. Няма ли да умреш? Къде ти умреш? А ти не ме слушаш. Убиха ме. На второ ниво. Не мога да го разбера това. И много пари. Как имаме много пари? Ще играем нова игра. Не съм тъбо. Не сме го виждали. Какво аз и якия? И стоя се също оръжие. Тъпо. Ох, не. Някаква, че тук няма животи. Който иска да се му убива, това беше нещо такова. Кафа тук винаги ми помага за онези тъпи и трудни нива. Проблема е, че не мога да играя мултиплеер. Не знам ли ще стане в комп. Добре, сега чакайте. Имам въпрос към вас. Напишете го в коментарите, ако е така. Напишете дали е така. Може ли да се играе от компютър? Може да се играе от телефон, да е? А какъв е този? Се играе от телефон, мултиплеер с компютър. Много ми е интересно. Ако е така да може да играем с DXBG. Мани убиха. И нямаме друго живот, да. Тъпо. Добре, мултиплеер. Мултиплеер, къде е интересно. Между другото, ако някой иска да напише ето този IP адрес, да играем двамата, да си напише името и този IP адрес да играем двамата. Може няколко човека. Само трябва да го предупреди в коментарите и да кажа колко максимум ще се стрима. Може да направя компроми за 4. Но аз не знам. Аз сега толкова волати. Така, не мога да си купа нещо.
Cara, vorrei aiuto da parolito da giungli, sto tutto di compriras. Pots player new. Ah, não, que eu tenho mais várias. Bom, neste sim. That's key aqui, ó. Das du dort. Este na podał rozlewu. Teraz mu 10 kursów ale powiecie, tu. Сега, добре. Ще се приближа, засили себе. Их, толкова закъсня. Отиваме вече един медал. Даже и 500 точки, супер. Сме го открили, странно. И това са пари, супер пари. Повече пари в първо ниво, толкова повече във второ, нали? Така. Ja, strillen, heilen. Ja. Dat is een beetje gewoon een simpel bier van nu. Ik denk dat wel bier. En goed, dit is zo'n sportskap vast wel, dat katje. Ik heb het ook het sportskap gaan. En toch. Plus nog steeds in de dal. Die gaat zo naar kat. Mooi jakken. Къде ги чупа как? Подявайте чупаго. И тебе. И тъпата машина. Ще излекува. Така. Този шут. Защо не се обръщаш? Обръщай се, бе. На тебе можеш да умреш. Може просто. Много е забавно на нашия. Само с пушка. Ама пълен мандат. Гледайте го, дори не може да стигне да учи една палатка. Есть. 3000 само да заиграм. Супер. Ще играем и второ. И пак ще прекъснем по това време. Може би с една минута по-напред, но все пак го да се прави. Ако прекалено дълъг, няма, ако има 15 минути, няма да видите да го кача в YouTube. Миналия го изрязвах. Епизод първите. Както и да FIFA. Така. Адски много са тези майни. Ай.
да им получат сътресението. Това е свърхвалната. Ето. Така, не знам защо не си купих нищо. Време само 5 минути да мине нивото. Да не успея. С 500 бонус. Някъде към края пак ще има още един. Или ще са 3, не знам. Назад, не, назад. Като станеш назад. Ти са се тичали към тебе като куче на пържола. Уй, къде ме шотнаха точно до това? Не си го опаза. Съм пич. Не си опаза антидота срещу вашата война. Елате ми тука да ви чукам буклука. Някой доброволец, айде на пазара да маете отвара от моята цигара. Я ще ми кура, нана. Я ще ми кура, нана. Я ще ми кура, нана. Защото ги двамата. Шот. Шот. Я шоти шок. Шот. Я шоти шок. Ударил това. На бомба. Тъпи башини. Се бъде тук. Гледате да мога да се подтягвате. Моята отваря твоята цигара. Моята отваря моята цигара. Моята отваря моята цигара. Така бъде тяхна да мога. И да бомбите бъдете да се ги хвърли, така че. Няма да на чистената не мога да чукам. Айде с чупка, бе. Айде с чупи се, бе. Ай. Бързи, бе, това. Да. Това ще го грабля така. Чао. Троje шот. Направиха тия с една бомба, направиха троje шот. Хие си щупиха ръката, хие щупиха водя, хие щупиха и мене. Така имаме само 3 живота, трябва да готов за една минута. Да успеем. Така. Старая се възможно най-много. Нищо не мога да направя толкова бързо, колкото си мисля. Хайде, щупи се. Но само трябва да щупа този. Yes, за него има медалче. Медалче да взема твоето медалче, да се махам. Да медал. Щупам главата. Щупа, не се помагам така, къде съм. Ги гледам на стила. Да се напринем. Така, да меча малко.
трябва да го убия. Yes. Сега не ще го и палатката ли? Така ще много интересно, ако успея. И така, дами и господа, това ще е крайен епизод. Абонирайте се, дайте пушите вода клипа и чао!